Назад, бе! Бей, Нико! Пускай, дръж го! Гони! Браво, Сени! Браво, Кало! Аре, ти си! Точно! Браво, бе! Браво! Аре, Бия сте! Излизаме! Готове, Дейвид! то му стана топ. Средата си! Хайде, двамата си! Айде, те сега. Браво! Браво! Това е, браво! Айде ти си пак! Чудесно! Пак! Браво, Ники! Добре е това! Трима утре си! Браво, Дейвид! Дай му я сега! Степчо, ти си! Браво, Чупче! Андрей, запази! Не се бутай с него! Дай, Дейче! Слагай наши, слагай! Ето го стъча, дай! Стъча, бе! Добре! Отваряй, Теодоре! Браво! Чистия се, аре, дай му я напред. Е, това е, браво! Дай! Тери, подавай и връщай на позиция. Подавай и връщай. Нищо, играй! Браво! Играй! Връщай Стечо. Стечо на позиция. Браво, бе! Играй! Браво! Ето. Кала, изтегли напред. Нареждай се, Калчо, излез! Калчо, излез! Ето я! Аре го. Аре, Андро, айде тебе! Тери, дай! Добре, браво! Завъртея един път повече отколкото трябваше. Анди, стой! Анди, ето я! Важното е, че си самочувствие, лъже там. Калчо, ето ти! Браво, Дейвид! Първа, Степчо! Браво, бе! Играй, Линери! Бутай смело навътре! Бутай! Навътре, да! И удар! Може! Дай! Теодоре, аре, брато! Връщай. Аре, Кало, ти си! Браво! Теодоре! На позиция, Тери, връщай. Връщай се! Браво, Топче! Браво, Кало! Айде, тате, изстреляй като ти дойде. Не дава ти. Пас! Още! Напред, поемай! Да! Ето я, коренце! Удариха го. Треба само да влиза да ги бие. Да бият. Удари се в коляното на ония предни. Аз спих. Бащата да влезе да бие треньор. Не треньор, а съдията. Бащата му е студент, значи на купони ще Той да се е направил като манекен са. Все едно ще Нищо, Коре! Браво! Айде! Аре, Дейвид, вътре! Андрей, там! Сега ще върне с гол! Ай! Коле, там! Дай! Айде! Браво! Добре, отстъпай! Браво! Връщай! Колето трябваше да излезе! Ама... Роби! Излез до бялата линия и влизай силно напред, да ето браво сте! Браво, Коле! Голи, Кало! Връщай, Тери! Браво, Кало! Дай! Браво! Голи, браво! Добре, Калче, браво! Браво! Ей, Тери, потъчи шанс. Андро отпред. Калче, идеален си там! Коле, там Още си един, добре! бързо! Коле, там! Колето! Имаш Дейвид! Браво, бе! Браво, Колете! Давай, Андро, давай! Имаш Дейвид! Браво, бе! Ставай, Кале! Айде! Паса! Ляво! Браво, бе! Браво! Степчо! Коле, там! Коле! Ето е първа! Браво! Браво, момче! Браво, бе! Запази! Играй, Линери! Добре, беше нищо, опита се. Браво, Калче! Браво, Коле! Айде, Коле! Браво, ми, Коле, бе! Ева тук, бе!
машини сте днеска. Айде, мошка, дай! Продължаваме, играем! Айде, съсредоточете се! Аре, сериозно! Момчета! Теодоре, браво! Физическата подготовка, бе, бе. Чакай го. Калче, чудесен си, да! Теди, браво, Теди! Браво, Дейвид, Коле, браво! Излизаме! Степче, чудесен си! Давай, Коле, се подкини там! Браво! Натиснете на позиция, за научите да играете и виж колко сте били. Един, без другия се връщате. Смяна! Калче, идвай! Смяна! Облечи се, Калуяне! Коле с него двамата! Ево, Степчо! Бегато! Бегато! Браво! Браво, бе! Браво! Комедия! Комедия! Браво! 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 Паса! Паса! Браво! Паре, Девид! Паре, Девид! Не бързай! Давай! Абе, Симеоне! Браво, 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 браво! Айде, нищо! Айде, давай, пас, ето гол! Dali, go, go! Айде, Сандър! Казвай се! Пери, давай! Дани го ни гледай топката. Тери, фак! Степчо! Тери, Степчо, дай да те. Степчо, хвани с центъра. Пасът по-рано! Тук, тук. Събирай навътре, бе! Имаш я. Стирай, бе, Лупи! Аз, Дали! Айде, Денис! Браво! Браво, Тимош! Браво! Напред, точно! Браво, бе, Дейвид, бе! Браво, бе! Браво. Браво, браво. Браво! Дай! Оня, дърпя пяница! Навънка! Да! Тери, хвани я. Тери! Тръгвай! Пас вече! Гледай! Браво, браво! Да, той човек! Добре, Дали! Благодаря! Айде, Живаша! Дали, ръката! Айде, Айдан! Айдан! Навътре, навътре! Шут! Шут! Шут, бе! Браво, Роби! Браво, браво! Браво. Детка, влез навътре! Навътре! И обаче това тече не е автомат. Връщай, Тери, Тери, връщай, Тери! Давай, Дейвид! Давай, Дейвид! Марти, връщай, Марти, Марти, айде! Чистия сега, чистия! Ей, това е, бе! Браво. Андрей, връщай! Чакай, ние с човек по-малко, бе. Айде, Живаша! Добре, отваряй! Взима я. Спокойно. Ти си, браво, браво, Точно така. браво! Спокойно. До него. Синьо! След ти биеш, ти биеш. Ей, човек хвани. Браво, Каларе! Движи се! Ти си сега! Ти си! Браво! Махай. Изкарай оттам! Айде, Паса! да не минава, Кале, да не минава! Браво, е, това е! Браво! Тери, влез на центъра, Тери! Девите ти са браво! Браво, момчета! Браво! Ей, ти си! Не отстъпвай! Ти си Кало! Чумаш ме! Ей, това е! Давай, давай, давай! Браво! Дай!
нека да няма. Ники, в средата! Пускай, отбрай го! Вече не! Вече не! Събирай! Събирай! Дейвис! Пускай, Тео! Тео сега! Браво! Браво, лъжи го ми! Стъпи кала, стъпи кала! Стъпи здраво! Напред играеш! Ето я! Айде, ман! Пак Марти! Гони! Теди не пускай, бе. Калата! Салти! Браво, Кало! Добре, Ники! Айде! Браво! Супер! Гутай! Гутай! Девид, настъпи! Пуска! Трима! Махай, че съм мал. Браво! Среща! Браво, бе! Айде, обърни, Андрей! Бутай! Абе, не бързи! Браво, още да изкараш! Браво! Айде, Спокойно! Виж, хора! Айде, Марко, върни! Чудесно! Виж! Играйте, не! Марай, Дейвид! Браво! Излизаме, Ники! Дейвид! Топка, Дейвид! Кала, влез, Кала! Браво! Кълга напред! Ей, махай там! Така! Излизай! Давай! Вътре влизай, Дейвид! Бутай се! Браво! Бой! Браво! Браво! Пази се силите! Живай сега! Той ще става, сега при себе. Той е горе още. Яна! Предлагам по един много време да приключим матч на второто. Трето, Взимаш ме! Не бързайте! Взема я! Тегнете с него, Теди! Още! Браво! Айде, взимайте! Нали сме тук подарени? Антон, Потича, Марти на цъчи излез. Напред. силно! Нищо. Ти си Марти. Марти, давай, не ги! Марти, айде! Браво, Танасе! Браво, пречиш тук! Влизай, Марти! Не може така да мине. Кало! Браво! Айде, Андрео. Тръгвай! Браво, бе! Браво, Марти! Да, тръгвай! Хайде! Тръгвай! Тихо, Нищо. Излизай! Разпредила! Върва! Хайде, Дейвид, свали я долу, бе! Ето ти, Андрей! Браво, ай ти си! Браво, бе! Дайте ли! Браво! Айде, Дейвид! Браво! Да! Калче! Атакувай! Калче, атакувай! Теодоре, стой! Ела тук към Марти напред! Атакувай! Теодоре! Мамо на един отзад! Браво! Да отива във вратата! Кричи! Лез средата! Идвай! Централен нападател! Отново те вътре така! Сядай да почеш! Коле! Можеш ли? И така, давай! Калче, ето я! Айде, Марто! Аре, Марти! Пресо, тръгвай! Хайде! Айде, Кало, ти си! Браво! Ти си, колего! Ти си сега! Браво, бе! Коле! Айде, Коле, сам! Тръгвай, Марти! Марти, казвай! Димай му, бе! Браво, бе, Коле, бе! Пасна, браво!
Дай, Теди, върви, Теди. Би го кълне, го обикаляй. Теди.